Добър вечер, уважаеми зрители, аз съм Марио Гаврилов. Предстоят ни интересни 30 минути с анализ на съществени икономически събития от последните дни. Бърз увод в темите и участниците. Начин на употреба на Българската банка за развитие и за края на съдебните битки с прокуратурата. Бившият министър на икономиката Трайчо Трайков. Два звучни съдебни шамара за Комисията за защита на конкуренцията. Сколко още трябва да се удължи мандата, за да се научат да прилагат закона в комисията. Адвокат Христо Копаранов. Икономическият министър Кирил Петков съобщи в интервю пред BTV, че 8 фирми са получили близо милиард лева кредити от Държавната българска банка за развитие. По-късно министерството публикува и имената на въпросните компании, като посочи, че най-големите заеми са получили икономически играчи, които в обществото често се назовават като олигарси. Освен това, окончателно приключи и делото срещу Симеон Дянков, Трайчо Трайков и Иво Прокопиев по обвинението на прокуратурата, че са нарушили закона при продажбата на дялове от енергийния доставчик EVN. Това, накратко формулирано, са информационните поводи, по които поканих за коментар бившият министър на икономиката, енергетиката и туризма Трайчо Трайков. Здравейте, господин Трайков. Добър вечер. Първо да ви попитам, как гледате на така информационната вихрушка, която се изви около Банката за развитие? Чуваме, че от ДПС много упорито налагат тезата, че в момента така или иначе банките страдат от свръхликвидност, че всяка банка трябва да се радва, когато успее да пласира кредити. Валидно ли е това и за Българската банка за развитие, която е малко по-особена? Тя е държавна в края на краищата. Гледам с интерес и наистина ще е интересно да коментираме резултатите от проверката, която разбрахме, че икономическия министър Кирил Петков е назначил. За сега имаме отделни факти, споменавани както от хора, бивши и настоящи, които имат нещо общо с банката, така и от журналистически материали. И това, което излиза, е така доста повдига вежди в някои случаи. Сега, погледнато от хеликоптер, вероятно, числата на банката изглеждат добре. Не знам, това е работа на банковия надзор. Въпросът е дали вероятно изгодните на пръв поглед кредити, които банката е давала, ще бъдат върнати, защото това е едната страна на нещата. И втората е мисията на банката като държавна институция, призвана да помага малки и средни компании. Когато аз бях министър, понеже така ме представихте, банката не беше към Министерството на икономиката, а към Министерството на финансите и аз тогава смятах, че трябва да бъде в системата на Министерството на икономиката, именно поради това. Не защото трябва да генерира огромен финансов резултат в полза на печалбата, защото бидейки, нали, поддържайки всички необходими и законови изисквания, тя трябва, има роля като един от малкото инструменти на държавната политика. Така е, това е разбираемо, доколкото Агенция за средни и малки предприятия пък е към Икономическото министерство, но интересният въпрос тук е друг. Знаем как функционират тези банки в Германия и в Южна Корея, да кажем. Там те наистина са фокусирани и се занимават единствено с подкрепа на инициативи на средни и на дребни предприемачи. Да. В специализирания закон в България е записано точно това, че мисията на тази банка е да подкрепи малки и средния бизнес. В устава на банката е записано точно това, че трябва да подкрепя малки и средния бизнес. На сайта на банката е написано това, но виждаме, че голяма част от кредитния ресурс отива в други посоки. Дори един от кредитите, ако може да се доверим на това, което беше публикувано, първото плащане чак след 10 години, извинявайте, но след 10 години тази компания я има. Я е няма, я е на този собственик, я е на някой друг. Почти навсякъде, да не кажем съвсем навсякъде, това е мисията на банките за развитие. Това е концепцията на една банка за развитие. И вероятно говорим за същия случай, за който изглежда крайно любопитен от гледна точка на това. Първо, че плащанията по главницата са съвсем минимални в течение на години. Не знаем цялото досие и условията на кредита, но виждаме, че за миналата година от един кредит от десетки или над 100 милиона лева по главницата са платени от порядъка на 200 хиляди лева. Освен това, може би, мисля, че е същия случай, в който компанията е получила 160 милиона точно, кредит с активи 160, от които 150 са goodwill или положителна търговска репутация. Тук имаме право да
да се съмняваме в уверенията, че банката е направила прекрасен бизнес и е дала на добра лихва кредита, защото много неща могат да не са така, както изглеждат на пръв поглед и въобще кредита в някакъв момент да се преквалифицира като лош. Нали? Това са само такива предварителни разсъждения, но понякога има червени лампи, които светят. Отделно, вече от факта, че е съвсем извън обхвата на мисията на банката. Сега много интересно е, дори ако щете като обществена реакция, поне на мен така ми се струва, години наред излизаха публикации в множество медии, в Капитал, в Бивол, къде ли не, относно така особени практики на тази банка. Никой като че ли не обръщаше внимание. Сега излезе икономическият министър, каза буквално две изречения пред една мейнстрим медия и направо цялото общество се възпари около тази тема. Да, той не каза нищо особено ново, нали така? Да, почти нямаше нова информация. Този разговор може в различни посоки да го продължим. Единият е с... Основната тема на дискусия би била медийната среда. Другият е какво е значението на една новина в зависимост от това, кой я казва. В случая, дайте да не потъваме в такива прекалено специализирани казва анализи. Казва я властта и член на правителството, който е принципал на банката и най-важното, от когото това звучи само като заявка за бъдещи намерения и очакване на много по-сериозен анализ. Как, господин Трайков, тогава да тълкуваме това, че досегашният председател на надзорния съвет при ясно изразена заявка, че целият надзорен съвет ще остане, така запази сравнително високо участие в изпълнителната власт, остана шеф на агенцията по инвестиции. Трябва ли да търсим нещо особено в някакви знаци? Не знам, ще се въздържа от какъвто и да е коментар. Нямам никаква база за... Добре, за да затворим тази тема, понеже вие казахте, че като икономически министър сте смятал, че тази банка трябва да бъде към Министерство на икономиката, но сега се поставя дори под въпрос смисъл от нейното съществуване. Има ли нужда българският среден и дребен бизнес наистина от подобна? Тя в началото, доколкото си спомня, се казваше даже насърчителна банка. Мнението ми е, че има и тя има много характерна ниша за действие. Обикновено там бонус точки при даването на кредитите са, освен че разбира се, кредитите трябва да бъдат върнати, но се взимат предвид и други критерии, които не са основни за останалите търговски банки. Освен това, да не забравяме, че сега в времената, когато основно се създават насърчителните банки, условията за кредитиране са доста по-затегнати от колкото в момента. И това е ситуация, която няма гаранция, че ще продължи вечно. Наистина от няколко години сме в среда, в която лихвите са ниски или отрицателни, а пък най-добрата сделка е, ако можеш да вкараш в оборот ресурса си. Но помним само преди десетина години точно обратната ситуация, в която банките правеха всички усилия да приберат кредитите си, не даваха нови и лихвите бяха много високи. И с оглед на развитието на икономическите цикли е почти сигурно, че не след много време може би пак да ще се озовем в такова положение. И тогава вече малките и средни компании ще намират наистина така голям комфорт в факта на съществуване на такава банка. Нека да минем към другата тема. Делото за продажбата на дяловете ВН, което прокуратурата се отказа да обжава на последна инстанция. Как тълкувате този факт вие? Като проява на здрав разум, който подозирах, че някъде съществува, но не му се дава възможност да се изрази, тъй като решенията на първоинстанционния и после потвърдено на апелативния съд, специализиран при това, бяха абсолютно категорични. Там се казваше, че няма престъпление, няма нещо, което въобще да може да се класифицира като престъпление. Напротив, има изпълнение на служебните задължения и на закона от моя страна. И въпреки, че като министър тогава не можех да контролирам цената, на която се извършва сделката на борсата, то няма и щета, защото цената е по-висока от справедливата цена на акциите. Тоест всичко се изпари в ефира. И протеста на втора инстанция изгледаше безсмислен и преднамерен, но сега вече би било съвсем абсурдно.
Съзирате ли някаква връзка с променената политическа ситуация, как да се изразя в омекването на позицията на прокуратурата? И така, стигате ли до личен извод, че някои институции в България, да кажем прокуратурата, която може да ти съсипе живота, дето се казва, се използват като политически бухалки, да използвам това модерно клише, което се настанило? Като казвате политическата конюнктура, добронамерения и полушеговит коментар би бил, да, отказват се от безсмислените дела, защото ще имат много работа по реални престъпления. Иначе, това, което вие всъщност имахте предвид, няма как човек да не подозира, че е така. Добре, сега една от темите, които вълнува голяма част от софиянци, особено живеещи в центъра на София, е ремонта на Шишман. Има там конфликтни и така противоречиви гледни точки. Едната идея е улицата да се превърне в пешеходна зона, другата идея е да запази статут си, какъвто е сега. А каква е вашата позиция като кмет на района? Само да уточним за нашите зрители, в края на краища поръчител на този проект е Столична голяма община. Вие нямате особени правомощия, нали така? Нямам почти никакви, но след травматичния опит на предшественика ми на поста кмет на район Средец по времето на ремонта на граф Игнатиев, реших да се опитам от самото начало така да внедря районната администрация в процеса, макар и ние да не взимаме решенията. И до сега мога да кажа, че има много високо ниво на добронамереност и от страна на, естествено, на района, но и на Столична община и на организацията на хората, които живеят и работят на Шишман. Сега те вършат страхотна работа, тъй като вътре в тази група се изглаждат крайните гледни точки и успяват да представят като интерфейс една обща позиция в отношението си с властите. За мен тази конструкция е много крехка и ще бъде голямо постижение, ако успеем да я запазим максимално дълго време, тъй като аз съм работил по много комплексни проекти, макар и не в строителството, и там от ключово значение да има иерархическа субординация и ръководител на проекта. В случая никой на никого не е длъжен и подотчетен. Нито замкмета по строителството на Столична община може да каже, че Трайков не му харесва като районен кмет, нито аз, нито пък заедно можем да кажем тук живущите, променете си гледната точка. И за момента всичко се движи базирано на тези много, много интензивни разговори, безкрайни итерации, правим ежеседмични оперативки. И сега, конкретно на въпроса ви, няма проекта не предвижда улицата да стане пешеходна, но ще бъде максимално забавено скоростта на движение, 20 км в час, и всички кръстовища ще бъдат повдигнати на нивото на тротуарите. Така че улицата много повече ще заприлича и ще се усеща като пешеходна, но няма да бъде пешеходна. Автомобилното движение ще продължи да е разрешено. Предвижда се минимално съкращаване на местата за паркиране на самата улица. Имаше основната спорна точка беше дали да има допълнително маси пред заведенията на тротуарите. Да, което притеснява хората. Да, което за момента е 90%, може да се каже, че няма да има, въпреки първоначалния проект. Оставено е като нещо, което официално ще се реши по-нататък, но това е нагласата на всички, че няма да има допълнителни маси. Само един последен въпрос, да приключим тази тема. Господин Трайков, какво толкова има да се строи на така, като гледаме не повече от километър трасето, по което се строи, какво толкова има да се прави една година? Казвам ви го от гледна точка на това, че аз живея в една от пресечките и ние имахме изключителното щастие нашата улица да бъде ремонтирана миналата година. Общо взето, реалните работи отнеха около една трета от времето. През останалите две трети просто улицата седеше разкопана и никой не работеше на нея. Отгоре на всичкото тъкмо заровиха и приключиха и разкопаха наново, за да сложат един лежащ полицай, който можеше спокойно да се случи по времето на основния ремонт. Ако говорите за Иван Вазов... За Венелин говоря, не за Иван Вазов. Понеже Иван Вазов е най-признатия пример за абсолютно катастрофален подход, заедно с графа, нали, но той е по-голяма.
Тук се надявам, поне това, което виждаме, че ще бъдат избегнати основните грешки. Що се отнася до времетраенето и графика, това ремонт, който е различен от останалите, защото се сменят първо на най-ниско ниво водопровода, който е 120 годишен, след това отгоре са тръбите на топлофикация. Прави се ремонти на едното и на другото и докато се ремонтира водопровода, пък не може, трябва да се спре топлата вода, за да не стане инцидент. След това е топлофикация и всичко това трябва да приключи до октомври, което аз чукам на дърво да се началото на септември по-скоро. Да се спази този срок, защото понякога се съмнявам, че може би там може да има някакви предизвикателства. И от есента нататък пък вече почва проекта с горната видима част на улицата, с новите настилки и всичко останало, което е в проекта одобрен от направление архитектура и градоустройство. Един наистина последен въпрос в нашия разговор. Вие споменахте, ако набъркам в едно интервю, че имате акция от градус. Как гледате на настоящата ситуация на капиталовия пазар? В началото идването на пазарната икономика в България се възлагаха големи надежди. В момента обаче капиталовия пазар, ако изключим така нови елемент с сектора BIM, който дава доста добри резултати, не изглежда особено привлекателно. Не, не изглежда, за съжаление. Емисията на градус, вие знаете, доста хора абстракирахи се от всичко останало покрай компанията, понеже беше голяма емисия. Така решиха като инвеститори символично или не толкова да повярват, че може да помогне да потръгне пак пазара. Той е от години неглижиран и подценяван от, бих казал, и от управляващите, но и като резултат на икономическата среда в България. Добре, благодаря ви за това участие. Трайчо Трайков на гости на Запазената марка. Той смята, че въпреки така ажиотажите, които се има около Българската банка за развитие, има нужда от съществуването на подобен род кредитна институция. Знакови съдебни неудачи претърпя Комисията за защита на конкуренцията. Съдът върна решението на комисията по казуса Гинка Върбакова ЧЕС, а след това отмени и глобата от почти 125 000 лева на веригата магазини за детски играчки Хиполенд. Припомням, че собственикът на Хиполенд Мариан Колев стана популярен и като участник в протестите срещу Борисов, Пеевски и Гешев миналото лято, а синът му пострада по време на тези протести. Анализ на решенията на КЗК и постановеното от съда във връзка с тези решения сега ще направи адвокат Христо Копаранов. Той е юрист с добра експертиза в конкурентното право и поддържа собствен блог по тази тематика. Здравейте, господин Копаранов. Здравейте. Бих искал да чуя първо вашия коментар. Коментирате и решението на съда за Гинка Върбакова ЧЕС, но и за актуалната правна ситуация, тъй като в момента около ЧЕС вървят други преговори за смяна на собствеността. Може ли това решение на съда да даде, да кажем, аз като лаик ви питам, да даде възможност на Гинка Върбакова да претендира някакви пропуснати ползи? Да, доста е възможно да се претендират пропуснати ползи. Тук КЗК влиза в доста интересен правен казус, защото по принцип по реда на закон за отговорността на държавата и общините за вреди при незаконен акт, който е в съществено противоречие с европейското право или който е нищожен като акт, могат да се претендират такива вреди. А в случая съда разкрива доста големи проблеми в решението на КЗК, включително по отношение на процедурата, която грубо не е спазена, без да се даде право на защита на страните. Концентрацията в случая директно е била забранена. Така че доста интересен казус възниква именно във връзка с възможността евентуално за претенция за вреди. Има ли някакви други съществени пороци? Извинявам се, специално по този казус, който съда установява, освен това, че не са изслушани задължително условие, не са изслушани така заинтересованите страни по това дело. Ами тук самия факт, че липсва задължителен етап според съда, първият етап от производството, това е достатъчно голямо нарушение, тъй като законът предвижда една процедура, която да гарантира, че забрана на концентрация може да се случи само в крайен случай. Само по изключение държавата може по този начин да се намеси
в свободата на договаряне. Но да, освен нарушенията по същество, нарушенията на процедурата, съдът е установил, че и по същество анализа на КЗК не отговаря на крайното решение. Дяловете, които имат сливащите се в случая предприятия, не са били такива, които изобщо да могат да подскажат, че се създава или засилва господстващо положение. Тоест и по същество съда казва, че КЗК не е имала никакъв повод да забрани сделката. Коментирайте решението на съда и по хиполентас отново като дилетант, като така четех това, което съда е постановил. Ами имам чувство, че съдята едвам се е въздържал да напише, да не напише. Извинявайте, но вие сте политическа бухалка. Правилно ли е моето впечатление? Случая с Хиполент е малко по-различен от случая с ЧЕЗ. Там е въпрос на тълкуване. Кога действително може да се приеме, че потребителя бива заблуден с създадена реклама? От 2-3 години сам някъде се забелязва практиката на КЗК доста по-рестриктивна към търговците. Тя доста им ограничава полето на действие в така по-агресивен маркетинг, при промоции, при сравнителни реклами. Знаете, имаше знаково решение за една сравнителна реклама между две големи вериги също. Отново съда възпре другия подход. Съда възприема доста по-стриктен подход, кога е на лице въвеждане в заблуждение и съответно дава доста по-широко поле на действие на предприятията в техния маркетинг. Не е за първи път това разминаване между съдилищата и КЗК. В случая КЗК не за първи път действа рестриктивно към търговците, така че аз не мога да кажа дали има някакви политически моменти в това решение, въпреки че знаем кога излезе, то точно миналата година след събитията в центъра на София, но изцяло правни по същество са в случая аргументите на съда, че няма заблуждение на потребителите и че Хиполент правилно са си посочили условията на промоциите. Обратно на това, което КЗК твърди. Сега възниква чисто юридическия въпрос за ЧЕЗ. Казуса с Гинка Върбакова е приключен, нали така? Да, там интересното е, че всъщност казуса не е напълно приключен, защото съда връща преписката на КЗК. Тоест КЗК предстои, ако не обжалва, разбира се, решението пред Върховния административен съд, предстои отново да извърши оценка на концентрацията, спазвайки законовите изисквания като процедура, както и спазвайки указанията на съда. Интересното е, че това е вече няколко години по-късно. Интересът от тази сделка вече вероятно го няма, тъй като така или иначе знаем, че другата сделка, която също беше забранена, съда я върна на КЗК, КЗК след това я разреши. Тоест тук се вкарваме в едни производства, които формално трябва да се осъществят, но те са практически излишни, защото КЗК ще оценява нещо, което отново ще го оценява по-късно, което няма практически интерес от това. Тоест целият административен капацитет на КЗК в момента ще работи заради това, че не са си свършили работата на времето, когато е трябвало. А съда в прав текст казва, че в случая КЗК не си е свършила работата. Господин Копарано, да ви помоля за финал на нашия разговор. Не сме ви чували да коментирате решението в един от финалните акорди на предишното Народно събрание, което удължи мандата на КЗК. Тогава комисарите по защита на конкуренцията посочиха, че се натрупва прекалено много практика, тя изисква време за осмислене, едва ли не и за обучение допълнително. Вашето мнение и генерално, и в случая на КЗК, за удължаване на мандати по време, когато те текат вече? То всъщност предложенията тогава бяха още по-интересни, защото предложението беше не само да се увеличи мандата, но да се даде възможност и за преизбиране, с мотив, че като се даде възможност за преизбиране на членовете на КЗК, ще се намали тяхната зависимост. Реално е точно обратното, защото ако някой има възможност да бъде преизбран, той би имал интерес да се, грубо казвам, да се хареса на актуалните управляващи. Абсолютно считам за некоректно да се увеличава
мандат на вече избрани членове. Те са избрани за определен мандат с ясната идея, че той продължава толкова. Това, че се натрупва практика, не означава, че бъдещите членове на КЗК няма да са компетентни или няма да могат да следват тази практика. Това да се променя изискванията към мандата и възможностите за преизбиране, което в крайна сметка отпадна като текст по време на действащ мандат, със сигурност и то при предстоящи нови избори, буквално точно преди изборите, считам за по никакъв начин не гарантира независимостта на КЗК от управляващите, точно в обратната посока. Много ви благодаря, че бяхте госта за пазната марка. Христо Копаранов, който посочи, че след решението на съда да върне решението на КЗК по казуса Гинка Върбакова ЧЕЗ, се пораждат много интересни юридически въпроси относно възможностите за реакция на самата Гинка Върбакова. Така, преди да се разделим, да ви обърна внимание към сериозното поевтиняване на основната дигитална валута биткоин след поредния фойерверк на Илон Мъск и забраната, наложена от властите в Китай на местния финансов сектор да предостави услуги, свързани с криптовалути. Да ви напомня само, че при гостуването си тук Благовест Белев спомена, че трябва да се инвестира дългосрочно в биткоина. Начините, по които може да се обърнете с въпрос или коментар към мен, са ви известни във Facebook запазената марка Марио Гаврилов, канала в YouTube със същото име, на имейл запазена марка gmail.com. Погледнете и сайта mariogavrilov.com. До следващия четвъртък, ваш Марио Гаврилов.